И здравейте хора, в днешното видео ще играем на Грани, една ваша много любима игра. Тази игра съм играл като малък. Ако ви хареса видеото, може да се абонирате за канала, да харесате това видео и да станете мой член на моят канал. Викам да почваме, да цъкаме play, цъкаме continue и да почваме. Като цяло има един трик, който може да ви го покажа и ви спестява 10 секунди. Който се прави ето така. Изпускате вазата, идвате тук и се криете, докато Грани не отиде ето там и вие я изфинтирате. Така. Нищо. Така, нека да погледнем тук. Team Players. Трябва да избягаме, защото Грани това го чу. И това го чу. Майко. Навсякъде направихме мазало. Така че викам се да не се криеме. Така, бабо, ела. Ела, бабо. Част от пушката. Не ни трябва за сега пушката, ни трябва лъпанки, за да може да накажем бабата с една стреличка прекрасна. Така. Дано Грани да не дойде докато аз правя работата. Какво има? Yes, хора, чука! Така бързо отиваме надолу към вратата, за да може да я отключиме. Но ще ни трябва и други неща, за да отключим вратата. Затова само за сега това мога да направим. Не. Успях да мина. Окей. Ще мина от тук. Тук няма нищо. Уепанки. Бабо, изчакай, бабо, изчакай. Чао, баба. Ще взема нова стреличка, докато баба ми даде стреличката. Така. Тук му трябва да е карки някъде. Не, няма карки. Тук нещо полезно? Нищо. Добре, бабо. Мръдни се тук, моля да се. Омръзна ми да седиш ти тук. Моля те се, махай се. Махай се. Така, чука след малко отново ще трябва да го използваме, така че направим бързо нещата. Кухнята трябва да я разгледаме хубаво. Бързо. Сигурно сейфки, а не карки. Какви сме късметли. Какво ли ще има отзад в багажника? Аха. Вече като цяло видяхме какво има. Аз пак ли, бе? Бабо, ти си толкова бърза, че си като... Не знам какво си. Код за вратата, моля те. Дай ми кода за вратата. Добре, чакай, какво те? Трябва ми чука. Чука. Къде го сех чука? На втория етаж. Чукате ето тук. Някъде.
Така бързо. Идваме на втория етаж и чупаме дъските. Какво ли ще... малките клещи. Так му щях да кажа, че трябва да отида до първия етаж за клещите, но... като се замисля, не ми трябва вече. Така че отиваме към гарвана, който там има още едни дъски, които трябва да ги щупа. И да видим какво се крие там. После трябва да проверя какво има и при гарвана, защото аз имам семенцата за него. Я да погледна само набързо. Окей, мастерки, ще ни трябва. Това е с бензин. Така. Спешалки. Ай. Не. Не, хора, тя не видя, за съжаление. Добре, втори ден ще се опитаме да я преспиме с стреличката и да вземе семенцата, да отидем да нахраним гарвана. Това ще трябва да стане много бързо. Поточно не знам къде е месото за самият паяк. Така че... Здрасти, баба. Отивам аз до самият гарван. Трябва да проверим и къде е месото, защото това месо ще ни трябва много. Така че, хора, ако искате още поредици на Бабави Грани, може да харесате това видео, да се абонирате за канал и да напишете долу в коментарите. Бързо да го вземем този наш любим ключ, който ни трябва за вратата. Това тук ще го махна. Така, ключа ще го оставя ето тук. Остава ни само мастерки и кода. По-скоро ни трябва падалки и самият код, така че трябва ни книгата. Ето книгата. Ще трябва да отидем и при Баба Паяк, така че трябва да побързаме с нещата. Така че оставяме книгата, вземем това дистанционното, прекрасно и ще изчакаме. Day 3.
И така, хора, добри новини, защото взехме самият ключ. Просто понякога да знаете, че ще мълча, защото ми е по-удобно така. Нека да отидем тук. Да видим какво има. Така. Плейхаус. Окей, сега не ни трябва. Охо, цифрата 1. Добре, само да не затъгала. Окей. Там. Бабата къде е? По-скоро баба паяк. Баба паяк, баба паяк, много бързо трябва да избяга. Чао, бабо! До нови срещи! Практика мелен. Ще изчакаме малко, за да може баба паяк да си тръгне. Окей, маха се. Моля да се махна ли се? Yes, махна се най-накрая. А тук какво има? Нека да погледнем. Нещо полезно. Бабо паяк! Защо си такава? Хора! И така, хора, след като взехме самата диня, веднага отиваме на гилотината. И да ни се падне падулки. Защото това не е надеждата, моля ти се! Yes! Хора, падулки, хора, падулки, хора, падулки! Благодаря ти, Господи, мили Боже. Благодаря ти. Само ни остава кода. И след малко ще се върна, хора. И хора, като цяло намерихме и кода, който беше ето тук в това шкафче. Така че довиждане, бабо, да сладки сънища и дано повече да не се видиме, бабо. Довиждане. Айде лека. Така че видяхте, хора, минахме играта, така че се абонирайте за канала, харесайте това видео и пишете долу в коментарите дали искате още епизоди на Грани. А от мен, като цяло, чао!